Добър вечер, българи! Здравейте на тези, които говорят, куртуват, гълчат и приказват на български. Добре дошли на поредния път на най-очакваното и най-мащабното събитие в българското в Одеса на Бесарабската лига КВН за купата на Конгреса на българите в Украина. Вашите аплодисменти! И тази вечер залата е припълнена, ще се пълне още и аз дори виждам вече познати лица. Днес последният работен ден на неделята на тази седмица, последният петък на ноември и последният ден на есента, ние сме събрали да се заредим с поредна порция на положителни емоции и да чуем креативни шеги. За много хора месец ноември е много депресивен, сив, студен и мокър. Но не за нас, българите. Именно през този месец, през 2010 година, Всеукраинската обществена организация Конгрес на българите в Украина и Български младежки клуб Актив инициираха провеждането на български КВН в град Одеса. На нашето предложение се отзоваха много отбори, които ви събраха вас тук. Стотици зрители ще бъдат свидетели на това невероятно мероприятие. Благодарим, че винаги сте с нас. Вашите аплодисменти за вас. Както миналата година, днес ние продължаваме. Днес е вторият етап на четвъртфинала. И бих казал, очаквайте неочаквано. Защото повече лица са нови, все още не познати, но остана ни още малко да се запознаем с тях. Дами и господа, готови ли сте да посрещнете главните герои на днешното събитие? Каня на сцената участниците на втората игра на четвъртфинала на третият сезон на Бесарабската лига КВН за купата на Конгреса на българите в Украина. Това са отборите Супер Троянци от Нови Троян с капитан Петър Дудуш, Три Пиперя от Колевча с капитан Василий Качанов. Вашите аплодисменти. Нашите гости от Приднестровието, от Паркани, от село Паркани, шопски диалект. Хайде поаплодираме на нашите гости. С капитан Петър Добров. Вашите аплодисменти. И сега следващи на тази сцена ще излиза Чийчийска мафия. От Чийчи с капитан Ева Четразова. И останалата, петият отбор, който сега ще го представим, е от Гургуджи. Бабинци Тренки! Капитан Иван Парфулански. Вашите аплодисменти! Добре дошли, уважаеми участници! Ай, стига малко. Сприте се. Бодри, усмихнати. Днес вие започвате новият сезон. За вас, за всички за вас, се започва нова игра. Това е за първи път. Вторият четвъртфинал се провежда абсолютни нови отбори. Хайде да поаплодираме. Само на това струва вече.
Както знаете, вече има 3 отбора, които вече минаха